преди минути минирах моята мина, която си беше с минекарта, нали, и релси. Я минирах, за да може сега да ви покажа. Момент, само да си затворя пътя за изход, за да не ме помислите за страхливец. Ако тръгна да се взривява, аз ще стоя. Ето този изход само ще минира. Ето готово. Така. Аз я минирах, от тук почва. Момент само да махна ето тези двете. От тук почва и продължава много метри. Ето сега ще ви покажа. Сега ще ви докажа по-точно. В момент само да сложа ето тук насам малко, за да има, нали, да има поне някакъв взрив. Готово. Аз сега повече насам слагам рядко. Минекарта съм си оставил, не знам защо. Ето тук, това ми е една от спирките. Тук малко зомбитата са си вършили работа. Ето тук затапвам. И тук вече навлизам във вода, защото без да искам съм под океана, ако искате да ви го докажа. Не мога да изляза отгоре, твърде съм надълбоко. Но сега ще се опитам да затворя изхода. Така, за да може без водата да ми отнася. Ето, погледнете сами. Сега за какво става въпрос. Погледнете, бях на 130 точно до 1, 130 квадрата на по-нагоре от лавата, а погледнете чак къде слязох при нея. Или тя дойде при мен. Сега ще изляза на повърхността. Аз я осветявам, за да знам някой път през нощта, ето. Казах, че съм под вода и излизам под вода. Това беше от мен. Виждам.